вестниците. Тези досадни, скучни парчета хартия. Случвало ли ви се да питате дядо си? Ей, дядо, ще ми помогнеш ли да си напиша домашното? И той казва: да, само да си прочета вестника. Много е досадно, нали? А тъпото е, че и бабите го правят. Също и рекламите. Когато бабите видят нещо в интернет, примерно матрак. Я да си го купя, той изглежда хубав. Да, ма не! Тези матраци ще се окажат твърди като камък. И когато поискате да ги върнете, те ще ви кажат: и получавате една сърдита баба, която цял ден се цупи, защото е поръчала един матрак по интернет. Децата също. Когато не се издържиш да си купиш нещо, каквото и да е, примерно играчка, и ти тръгваш. Да. Искам това и това. Еми, много искаш. Чао, отивам си поръчвам матраци.